Промените при камерата включват добавката на технологии като запис на 4K видео. Background Defocus, това е опция, с която може да дефокусирате фоновото изображение зад избран обект. Правите снимка, тъй като телефона прави анализ на кадъра и предлага степен на дефокусиране, както може да видите. В момента на фокус става този ъгъл на поставката. Има опция за контрол на посоката на дефокус, всъщност размера на зоната, която ще бъде дефокусирана. Общо това е функция, която познаваме и от телефоните, фотоапаратите Nex на Sony. Включена е и опция Time Shift Video, която всъщност позволява да запишете видео и след това да изберете зона от него, която да бъде възпроизведена на забавен каданс. И след това да запазите видеото и съответно и да го споделите. Другата нова функция в приложението на новата social камера платформа на Sony е и ретуширането на портретите, която в момента използва предната камера, за да приложи в реално време различни ефекти върху изображението. Ето в момента тук добавя някакъв грим и някакви други такива неща. Очевидно функция, която ще е по-оценена от дамите. Телефонът използва Android 4.4.2 с допълнения от Sony, допълнителни интерфейси на Sony. Задържане на основния бутон изважда опция за достъп до Google Now или за What's New, което е приложение с осигуряващо различни предложения за съдържание от услугите на Sony, от Video Unlimited, Music Unlimited и така нататък.